Ти там, че... Дали? Шефе, Престани сега! да го изчиста. Изцапа всичко и... Сега ще го изчиста. Как ще го Добре, изчистиш? айде си изцапа Ти и го мене. мажеш! Ела. Не го ядоспай! Така? Как така ли? А той му ме досаме. Така ли? Вземете го и изчистете, това балета ще се потрепе. Чакай. Абе, мани се от тука. Не мажи, бе, не мажи, бе. Абе, не мажи, бе. Гад мъсна. Лиджо, Той не го ядоспай! Аз съм играл. Не го ядоспай! Така ли? Какво го ядосам? Къде ще играе балет сега? А? Се отрепат! Тук ще играят върху бузата. Стига маза! Стига маза! Ти хода само по... А, да не Стига казвам маза! къде. Дай. Какво да ти дам? Дай бузата. Ето ти сламка. Ще ти дам асламка. Престани сега! Добре, ще взема това. Чакай да видя дали ще не мога да направя. Махайте се! И двамата! Гледай! Чакай! Биче! Как ще играе балета сега? Ой. Шефе, ела да се го попържаваме. Да, ще се парзалям аз! Само за това съм аз, да се парзалям! Без среден балет! Директно в мен, мах! Има ли промо? Махай се! Сядай си на място. Кое ти падна по време на скетча? Ами, он е пукал... Как да направя тия бузи? Ама нещо от се обръщаш и аз не разбрах, що падна ли ти нещо в устата? Ми да, и ще ги натаковам. Ма добре го изигра, се едно гледа стената, а? И какво да правя? Тук е стената, че какво да правиш? Ти ще професионалист, не може ли ти го залепат? Можех да сто... Къде залепат памук в устата, шефе? Добре, не. Нали сте професионалисти? Моля някой да ми залепи памук. Откъде да знам? А? Защо сте му служили памук въобще? Няма ли някакви плънки да ти слагат? Какви плънки? Бузи. Къде я знам? Що памук? Защо памук? Дия за пластика, за бузи, вторник да ги махнат. Защо памук? Памук е за отвън, не е за отвътре в устата. Ми ако го глътнеш... Има памук и за отвътре. Ми ако го глътнеш... Има памук, има и тампони за... Слага ли сте тампони в устата? Не, тампони не са. Но по едно време... Шефе, по едно време мислех да сложа този памук за снежинка тук, викам, а стане грозно. Ще си извадиш памук от устата, го сложиш за снежинка. Хубаво. Абе, ти се побъркал, бе.